Здравейте, фенове на Ескаклан, аз съм Спитвай Релпи, а това е по заявка геймплей на Mini Ninjas. Да започваме. Play game. Continue. Така, това е нашия приятел, незнайната нинджа, която аз ще кръстя Хаябуса, понеже забравих името й. Но не Рио Хаябуса, защото той е по-пекан от тази нинджа. Така, I found another, да. Така, той може да скача, да удря, да кълца. А изобщо ето всичко, което може да прави един нормален кухненски робот. Така, малко за минутата или това, което виждате на екрана. Сърцата са, познайте, сърцата, живота. Под сърцата виждате един метър, това е стамината, както виждате, намалява. Синото всъщност е кито или маната, която използваме за магии. Жълтото е опита. Вторният ляв... Не, десен ъгъл, не знам посоките. Десен ъгъл е... Тази бомба тук, тя се използва с F. Червените неща са всъщност метъра за специалните атаки. Как ще отиде от другата страна? Точно така. И горе-долу това е. С две е колелото на късмета с атаките. Едно може да избираме между героите. Сега съм изключил двама от петима. Става просто за този дебеля, който е много добър срещу едри противници. И тази свирка джика, чието приложение все още не съм открил, но е доста добра. Така, това е шрайн. Куджи шрайн. Секрет куджи, така, бла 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 бла, ентър. А не, мон, трябва ми такова цвете, за да мога да отключа силата на шрайна. За жалост май нещо не довиждам. Не виждам подобно растение. А това е много лошо. Докрай нещо да другото. Трябва да намерим това растение, иначе няма да мога да използвам силата на този шрайн. А много бих искал да използвам силата на шрайна. Мисля, че видях къде е. Бързам колкото се може по-бързо, за да може. Да. Така. За да може да поне една битка да видим, защото тъй като гледам на такова място съм се пуснал, че една битка няма да видим. Което е жалко. Не че са интересни, но... Хайде да видим каква магия ще ни дадат. Моли се. Хаябуса, моли се. Опа. Това е магия и това е камуфаж. Аз хирдо мимик Leaf Bush, making it difficult. Но безполезна магия. Верно е, че съм нинджа, но аз ставам невидим. Само като склекна. Да, с контрол ставаме невидиме. Така, сега ще използвам четворката, за да взема шапката. И ще използвам ES, да видя на къде трябва отида. Така. Към златото, Хаябуса. Към златото. Не. Още водопади. Уи, опа, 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 опа. Стигни се! Това е като кану каяк! Това е като спускане с кану по водопади. Не е толкова сложно, не е ужас, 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 ужас. Ох, ох, искам пак! Пак, пак, пак! Добре. Добре, на правилната посока сме. Е. А, минахме нивото. Да, му се не види. Да, може да си играете да вземате всичките работи, но... Не, глупо. Красота. Жабка. Айде! Пак трябва да ходим тук по тези глупости. Ще кажеш, че друга работа с нея. А, джава си. Какво
Трябва да спасим този наш френд. И това възнамеряваме да правя. Ще те спася, приятелю. Само стой мирен. Така е тратя. Rescue Shun. А! Какво? А! Без фуерверки! Нова година мина! Успокойте се! Успокойте се! Успокойте се! Успокойте се! Успокойте се! Споко! Шш, споко! Добре, камуфлаж, сега! Добре, това... Джава си мръсни! Джава си мръсни! Moonstone Cave. Така. Много искам да убия този Джавас. Затова ще трябва да използвам инвентара. F2. А, Маус 2D. Така. Айде по-бързо, че няма не време. Хайде, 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 хайде. Зайче. Така, сега. Ще ми трябва да... Чери бомба. Шун, идвам! Ще те спася! Само да убия тези джаваси! Не, Фрапс, пак ме проваляш! Не си на страната на нинчите, може би трябва да играе игра с пирати. Но съм пекан! Много съм пекан. Така. Е, че ми трябва малко чери бомби. Сега, на къде трябва мина? Rescue Shun. Нататък. Опа! Слабак. Шун, идвам. Нищо не може да ме спре. Дори и бос на нивото. Ако има такова. Ха! Язък, дед го правих това. Не! Това не трябваше да се случва. Ааа! Сериозно ли? Шун, върни се! Така къде трябва отида? Напред. Ооо! Хайде по-бързо, че нямам време. Трябва да спася Шун. Павен си, Хаябуса. Ох. Сериозно ли? Ах, започвам да се нервям. Не искам да спасявам Шун, когато има работа за вършене. А така. Бягай, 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 бягай. Много съм ядосан. Много съм ядосан за това, което стана. Колко време имаме, че направо са ядоска тук? 4 минути. Добре. Хайде. Опа, грешната посока. Хайде, трябва да спасем Рио. Шун. Рио. Тези кими. Джапански имена. Китайски. Не знам. Не знам вече. Ето го.
Добре, бе, така ли трябва да правиш сега? Shun, you have rescued Chun. He is quick and clever with his bow. Use him to scout forward and pick off the enemy from a distance. Супер! Имаме стрелец. Нямам търпение да го пробвам. Така. Опа, грешен пръстен. Шун! Хе-ке! Аз съм Шун! Нинджата на нинджите! Трябва ли сега да насичаш точно на края на видеото? Защо? Точно когато трябва да убият тези джава си. А, с това копияносците са свършени. Свършени ви казвам. Така, къде трябва да е? Rescue Shun. Не го ли направих това, бе? Чудя се. Имаше една друга пещера, искам да видя кой има там. Така. Сега нищо не може да застане между мен и моето желание. Моето желание за световно господство. Освен времето. Е, хайде, не е толкова сложно. Невъзможен си Шун. Хайде, Хаябуса. Ти поне вършиш работа. Така. Какво става? Тук има ли почвата у нас? Добра. Черри бомба. А, смок бомба. И дигнахме ниво. You can now hit an extra target with a power attack. Супер, сега ще ударим по 4-ма с спешъл атаката. Която все още не съм използвал. Не знам защо. Ама тъс пещера е... Аха. Ере, стига. Да се върнем на Шун, че той е по-бърз. Поне така ми се струва. Нинджа. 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 Що за нинджа използва само лък? Трябва да си много смотан на нинджа. Лично му е не. Понеже имаме врата, да използваме този човек тук. Така. И тук ще сейфаме. Или поне ще сейфам. И ще ви кажа довиждане. Защото ми останаха 20 секунди. А какво ще има за 20 секунди? Нищо няма тук. Само едно насечение от фрапса. Добре. Ще прочета този надпис и ще спра клипа. The Drive от Bridges. А. Ха! Добре. Довиждане, ще се видим следващия път. Не чакай, това е геймплей, не. Да и край. Няма значение. Не е локтро. Довиждане, аз бях специал LP за Иска Клан по заявка на Mini Jin Mini Ninjas. Опа. Да, свършвам. Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I